В този момент, минути след началото на изборния ден, в Кърджали гласува председателят на ДПС Мустафа Карадая. Там е нашия репортер Мария Георгиева, от която ще разберем малко повече, разбира се. Добро утро. Наистина тук вече гласува председателя на ДПС Мустафа Карадая. При него се получи малко разместване в секциите, тъй като в секцията, която той традиционно гласува, се оказа, че трима от членовете тази сутрин не успяха да дойдат на време на работа и за това се наложи в последния момент да бъде сменена секцията. В момента виждате, че председателя на ДПС, данните му се вписват в избирателния списък, тъй като той гласува с удостоверение. Той по традиция гласува в Кърджали, защото е водач на листата в този регион. Очакваме сега всеки момент той да упражни правото си на глас тук в секцията, в която вотът е машинен. Това, което можем да кажем е, че преди председателят на ДПС тук вече гласува един от членовете, така че машината е тествана, работи и би трябвало и той без проблем да упражни своя глас, след което очакваме и първия му коментар за предстоящите днес избори, които знаете, че за първи път на парламентарни избори всъщност вотът ще бъде машинен. Иначе в Кърджали в 545 секции се гласува днес. Избирателите по списък са 258 491, което е с може би 5000 по-малко, отколкото на изборите през месец април. Сега очакваме всеки момент председателя на ДПС Мустафа Карадая да упражни правото си на глас. Кой от членовете на комисията помага? Аз? Да, заповядайте. Трябва ли да го обучавам? Вие знаете как се гласува. Не, нямаш право на повече от 2 метра. Знам. Да, нали слагам? Той иска помощ. Да, да. Така. След това какво прави? А чакаме избирателния списък. Излезе избирателния списък и натискаме номерчето. Да. Така, след това натискаме долу в дясно преглед. Така ли? Да, гледам, че е моята партия. Да. С моя номер и пак долу дясно. Ако искате преференция, може да гласувам. Гласувам. А, излезе едно фише. Заявате това, което сте избрали, това, което пишете. Да, правилният избор. Правилният избор и за България, не само за мене. Добре. Да, и след това... Сгъвате така, че да не се виждате. Сгъвам да не го виждате. Оставате в... И в кутията. Кутията, където е полагате. Благодаря ви. За 7 секунди стана. Да, много е бързо. Знаете, по-разно. Заповядайте. И кадри от гласуването на живо на почетния председател на ДПС Ахмед Доган, който също упражнява правото си на глас в същия този ранен час, малко след отварянето на избирателните секции. Ето, доколкото виждам в момента, той почти е финализирал своето гласуване. Да, задължително. За да имам доверие на това, което ще излезе от там. Не, че се съмнявам, но за доверието трябва да ги броим. Те затова се наричат контрол. За контрола. Знаем си урок, че ни карадея. Ние наред правим избори, така че... Само... Амин. Моля. Здравчен кадър не бих. Да, разписах. Защото са нови. Видяхте току-що от гласуването на почетния председател на ДПС. Всъщност упражняването на вота му на предишният парламентарен вот през април, на 4 април. Не, само МВР. Той е служебно. Вие поискахте инструкции от комисията.
Господин Карадая, първия ви коментар, така доста, доста по-късно направихте гласуването, поискахте инструкции, защо... Хората да могат да гласуват... Те хората гласуват, кажете, кажете защо поискахте инструкции. Господин Карадая, наживо сме, кажете ни, защо поискахте инструктаж в момента при гласуването с машина? Защото това е задължение на секционната избирателна комисия. Вие сигурно добре знаете, че аз още 2009 година съм участвал в правенето на алгоритъма за този модел на гласуване. Аз много добре познавам алгоритъма за гласуване, но е задължение на секционната избирателна комисия, избирателя, който е стигнал до секцията, да му съдейства, да може да упражни правото си на глас. И от тази гледна точка самия аз поисках да видим дали секционната комисия изпълнява задълженията си и, както видяхме, секционната избирателна комисия бяха перфектни. Нещо повече. Нещо повече. Видяхте, че ми съдействаха и да се попълни и декларацията. Нали видяхте? Получих съдействие от секционната комисия да се попълне декларацията, че няма да гласувам на друго място. Да. Поискахте реално да се броят и контролните разписки? Те затова се наричат контролни разписки. Значи, ние сме ползвали опита преди 2009 година в световен план, за да направим този алгоритъм за гласуване, машинно гласуване в България. И тъй като в някои от страните, в които нямаше физически контрол на електронния резултат, имаше недоверие в изборния резултат. И затова тези разписки се наричат контролни, не за нещо друго, а за контрол на електронния резултат, т.е. за доверие в електронния резултат и нищо друго. И от тази гледна точка контролните разписки трябва да се броят, за да може да имаме доверие в изборния резултат. Те обаче няма да се броят навсякъде в крайна сметка. Няма да се броят навсякъде. Защо да не се броят навсякъде? Смятате ли, че трябва да се броят абсолютно навсякъде? Да, смятам и аз, ако съм член на секционната избирателна комисия, не бих подписал секционния протокол, ако не съм преброил контролните разписки. Не за нещо друго. За доверие в изборния резултат. Изборите трябва да бъдат прозрачни и към резултата трябва да имат доверие. И имате ли съмнение, че изборите с машини ще бъдат по някакъв начин непрозрачни? Аз като програмист знам, че могат да се направи програма, която да е идеална. Но, имайки предвид световния опит заради доверието в електронния резултат, е въведен техническия носител, наречен контролна разписка. И тази контролна разписка е за това, за да се преброи. Аз, ако съм член на секционна комисия, няма да сложа подпис преди да съм преброил контролните разписки. Ако няма решение на ЦИК и съответно на РИК, защо хората да го правят, защо да броят контролните разписки? Защото аз съм член на секционната избирателна комисия и се подписвам под резултати, за да може избирателят да има доверие. Ако някой цели да няма доверие в изборния процес и тръгва още от сега да саботира и да създава предпоставки за недоверие, това вече не е наша работа. Господин Карадая, вие бяхте първият политически лидер, който даде своя вот на вторите за годината парламент. Те думи на председателят на ДПС Мустафа Карадая, който упражни правото си на глас малко след отварянето на избирателните секции в Кърджали.